Здравейте, намираме се на наш обект, на наш клиент, който изгражда дентална клиника. Тук работим по няколко направления. Ще ви разкажем с какви проблеми се сблъскахме и как ги решихме. В момента се намираме пред фасадата на сградата. Дограмата е алуминиева с прекъснат термомост, монтирана от самия инвеститор. Един от проблемите, които имаше нашия клиент, прозорците са направени фиксирани, т.е. не се отварят. Това, което направихме в горните части, направихме отваряеми крила с цел ветрение и по-добра функционалност. А сега на тези отваряеми крила, които вече сме монтирали, ще покажем и монтаж на статични комарници. Т.е. комарници, които ще бъдат прикрепени към рамката на дограмата, но няма да се отварят. Сега ще ви представим монтаж на статичен комарник. В случая монтираме статичен комарник, тъй като отваряемото крило е доста нависоко. Отваря се с падащо отваряне на 45 градуса и самото отваряне ще служи само за проветряване. Съответно не е необходимо и комарника да се отваря, затова той ще бъде статичен. Монтира се в 4-те края и застава статично върху каста на дограмата. Ако имате нужда от консултация при избора на комарници за вашия дом, свържете се с нас, било то на место в нашите офиси в Младост 3 на булевард Братя Бъкстон или на телефоните, които може да намерите в нашия сайт.